Така, здравейте хора, днеска снимаме малко Survival Games. Този скелет не спира да стреля. Ще е глупав. 15 секунди. Да, и почваме. 10. Да, малко сме в пиката. Ще има линк, ще има IP-то на сервера. Хоп, хоп. Така, вземаме си броните. Ти го пак такъв, що му биш. Започваме да се бием. Що има дъжд, бе? Сега ще ми лаги малко. Пак има дъжд. Това нещо. Нещо интересно. О, сега ще има някой там. Въоръжен съм. Какво? Лагна много яко. Къде отиде, бе? Няма го. Обаче аз съм гладен. Ето го. Аре! Лагна! Трябва убий го, аре! Убил го, така. Няма никой, нали? Окей. Опа. Чест. Окей, там някой. Има някой? Да. Окей. Да, нарежните. Викат, че те били по-добре от златните. Така. Това чест. Окей, ти ще помогни. Никой няма с мене, да. Така. Добре. Фламес, взема меча. Така, искам още един меч. Трябва само бутушки. Нямам така. Така. Имаме и храна. И трябва да успеем. Ама трудно. Така. Тя съм свикнала на тези сгуби прави така. Да. Така сега ще търсим хора. Да ги цепим. О, кокошки тук. Аре бе. О! На спална сигурно има някой. Тото и не е спална. Това не е спална, да, ама. Хайде да го проверим ти място. Вау! Тук има някой. Бру. Не, ще спаси! Но той умря! Той бе експерт, той умря! Ти мамайката де! Това беше за днес. Аз клипчето не го правя много пъти. Така и той умря. Добре, че не бях само аз, че щях да садна. Като аз колко пъти го ударих. Да, и ония избяга мъсно. Нападнаха ма двама. И така, това беше от клипа. Лекнете. Плиз, искам да съберем 100 сабскрайбера и ще направя гилуей на каквато игра поискате, но 100 сабскрайбера само. Така. И добре. Лекнете и чао.